Аз съм JTG Mingins и тук с мен е Kiko23. Той извън кадър, това е втори епизод на нашето оцеляване. Той извън кадър, както виждате, направи някои работи. И многото работи, дето съм направил. Нали хора, пишете, много неща съм направил, само малко по-дадет направих. 5. Мани са. Пак ако сте от Асеновград, пишете, че сте от Асеновград. Абе, така е супер, бе. Тук чупи това. Това като бърпо от тук. Това тук го направи после такова. Аз знам с кой ще го направя. Чая ти чупа, сега му сложи дърво. Добре, така става. Колкото му повече дърво сега ще спестим. Защото много малко. Днес му е шоу. Защото много малко е мета. Колко да нямаме, кой знае колко. Само много. Колко стака? Малко са. Да, и ти като не си обработи останалото. Чупи и други ти, аз... Ама виж сега. Това е ли ще с каблстон или ще с такова? Не, с дърво, бе, аз това нарочно така го сложих с каблстон. Това е циганско. Не, бе, яко е, бе, яко е, бе. Циганско е, човек. Много различно. Така. Дай. Сега тия торчове ги сложим малко по-нагоре. Опре. Така. Това си е къща трябва. Ръката ми изтръпна нещо. Таван. Ще го направи. Аз го направих. Тия стени тук. Чупи. Бък, брат, кирката ти седи във въздуха. Направим една лопатка. Аз имам, чакай. Аз ще го изкопа. Нека. Ти копа, аз през това време да оправя другите стени. Тук е тази яката вратичка да го правим. Дали да слагаш дърво, защото всичкото на теб ти го дадах. Хей. Затвори врати. Да. Както виждате, пестим доста дърво. Само цялата колиба ще е от дърво. Отвънка искам да направиш нещо готино, чула? Някакво столчета, нещо. Обаче това ще е в последващия епизод. Сега да си развием къщата. Така ми изтъпва. Имаш ли брат при това дърво? Да. Останало е. Ето готово. Ето готова ни. Чай сега торчови да сложим. Още 5-6 минути. Вече слушате скайпа. Първи епизод правим да сторим скайпа, бе, ама няма. Направи го по-малко това, така. Аз сядам да си почина. Не знам за теб, обаче аз се изморих. Дене.
Аз ще търся някакви овце. Добре, ще отбележа къде е къщата горе-долу. Овца не имам, от праси намерих. Фък, това бяга. Виждам те. Бяга, бяга! Айде фащай го фурната да го слагаме. Добре. Ерих ми. Която има айрон. Която трябва да се вършна. Аз вече си навирам всички неща в това. Утре пак ще снимаме. Обаче сутринта няма да снимам, защото Домаш. имаме малко работа. Да се напишем домашните. Якошка е голямата работа. Имаме много войки, първия срок свърши, сега трябва да се оправим втория за годишните. Да се върта в кръг тук в това. Зомби не може да ни влезе в къщата с тия 3 врати. Никой не може да ни влезе в къщата. Не, аз мога. Не може баси, да. Усилията ми са такова. Колко овце намери? Една. Не! Туди трябва 3 минимум. Минимум. Чакай, аз да пусна зомбите на Макс. Зомбитата ги направих аз на Макс. Макс. Тук няма никакви овце. Още 3 минути не е клипа. Още 3 минутки и хора ще свършваме. Сега ще снимем по-малко, защото ни не дава да снимем повече от 15 минути. Ако знаете защо YouTube ни дават, пишете, кажете. Ако можете, ако и го гледате YouTube, дето сте такива, моля ви се, направете него да може да снимем повече от 15 минути. Или не трябва с някакъв брой абонати да снимаме повече от 15. Надяваме се да ги съберем. Къде беше този кабелстон във въздуха? Няма средите. Към къщата ли идваш? Не знам. Знаеш ли изобщо къде си? Някъде по Балканите. Вече се виждам. Аз изобщо не съм излизал от холма, не знам къде. Аз бях до Балканото. Че имах една стара бричка. Питал шукъркин, дето е тук. Хора, може да е малко тъпо да гледате клипове на телефона, затова може много да не ви харесва. Повечето хора гледат клипове на компютъра, ако гледат. Нямам подходяща програма, с която да снимаш. Повече от 10 минути. Никакъв кол ли нямаме? Не. Колко айрон имаш? Кой ще я пича? Моето дърво всичко ми е в това. Чакам това да се пиче. Аз отмъкнах едната пържола. Взимай да... Нали знаеш, че аз не си ги слагам само за мен. Така че... Всичко е общо.
На мен ми липсва бутчипуна. На мен не. Сега какво да правим? Не знам. Дали ти казах отвънка да направиш? Отвънка го поправих малко така да... Виж нагоре. Погледни нагоре. Ще намираме къща, аз ако излезнеш се загубя. Не, човек, виж, аз ти говорих и тук някъде да го сложиш столчета, тук дърво го направиш. Давай, ще го измисля, това сега го мисля. Стига, бе. Стига, Ай, че... влизай. Човек, хуизай. Тури още нещо така. Си имаме една паршолка сам. Знаете дали моят скин е як? И той ще ме направи после и на мен. Подобен. Другия клип ще съм снимал. На мен този скин ми е от отдавна. Още откакто си купих дела. Това беше преди 10 седмици. Само ще свалиш една програмка и ще я направя. Или ако искаш, мога да я пратя, то моля. Не, ще ме направиш. А дай малко. Дай малко храна в честа. Ама ние чест ли ми? О, добро утро. Кой ти се? Така. Аз всичко си турих И вътре. още една пържа от мен. Не ми трябва. Аз турих всички глупости вътре. Виж сега, ако имаш някакви саплинги или такива работи. Бутни се, това моеш. Пръчки, та чупена кирка. Крафни се една каменна. Това е дърт. Някъде. Ти имаш вече бутуши. Така ти е по-як човека. Това ще е от нашия клип, втори епизод. Да, и довиждане, чао!